Тази седмица загубих близък човек. Тази седмица детето на Мария беше прието в гимназия. Тази седмица Севи беше веднъж с Рокля. Тази седмица Джиджи за малко имаше ключ от книжарницата. Толкова много летят и се преплитат важните глупости с незначителни големини. Тази седмица изгледах 300 пъти головете на Деклан Райс срещу Реал Мадрид. Тази седмица беше световното по козунаци. Тази седмица говорих с усилен до край микрофон на хиляди хора дошли на мач на Герена. Утре ще говоря на погребението на същия този близък човек. Как изобщо човек избира на какво да обръща внимание и какво да помни? Тази седмица заведохме едно от децата на важен доктор. Тази седмица имах 4 скоби на 3 различни коли, едното дори беше бус. Тази седмица е като никоя друга седмица преди или след, както и следващата ще е. Тази седмица е и за миналата, когато нямаше толкова основателна причина да няма аудионюзлетър, колкото тази, но тази седмица има аудионюзлетър, а миналата нямаше. Гората слиза нощем на Георги Белев. Гората слиза нощем. Изчаква и последния трамвай, тогава тръгва. Срещат я пияните, с притворени очи навлизат в нея, препъват се, но не ругаят. Гората крачи бавно. Като деца в междучасие се пръскат къщите по 2, по 3 и ни захвърлят в клоните с пижамите и чехлите. Къде са улиците? Изтекоха под мъховете и листата. Къде са жиците и свирките? Затлачват сънищата само. Витрините? Те търсят пиновачи другаде. Гората се оглежда. Спира. Огромна и спокойна, отпъжда нежно облаците от челото си, които се връщат. И толкова е тихо, сякаш някой е въздъхнал. Гората е сама. Стои като вдовица над албум и чака. Изчезнали са и пияните. Оставили са недопят куплет и недопито вино. Но виното с червени носове шушукат облаците горе. Гората тръгва изведнъж. Не се обръща. И първият трамвай подрежда къщите. До скоро, Влад.